Здравейте и добре дошли в днешното видео. Както виждате, нямам грим на очите, нямам грим на устните, което означава, че ще тестваме нови продукти. Днес ще си говорим за една марка, за която откакто имам блог и откакто имам канал, получавам непрекъснато въпроси от вас. Това е марката ColourPop. Ще се опитам да съм максимално безпристрастна днес, макар че, честно казано, при втората ми поръчка от тях отново имам неприятности. Първият път бях получила страшно много изсъхнали и повредени продукти. Сега пък един от продуктите липсва. Както и да е, няма да влизам сега в подробности. Въпросът е в това, че ще се опитам да бъда максимално безпристрастна и ви предлагам да разгледаме всичко, което поръчах, как дойде, как беше опаковано, ще ви разкажа за цени, ще ви разкажа за доставката. Така че надявам се, ако ви имате интерес към тази марка, това видео да ви бъде полезно. Започвам с цената на доставката. По принцип, те много често пускат най-различни промоции за безплатна доставка. Аз използвах такава. По принцип се плаща и мисля, че около $15, дано да не ви подвеждам, но честно казано, предвид, че толкова често имат опции за безплатна доставка при по-голяма поръчка, по-добре да се комбинирате с някой друг или да си направите сами една поръчка и да използвате опцията за безплатна доставка. Общо взето, аз очаквах продуктите да отидат на митница и така и стана, защото се изпращат от щатите. Освен това, естествено, това не е китайски сайт, цялата информация е коректно попълнена върху кутията, стойността е попълнена коректно върху кутията и естествено най-нормално беше да очаквам всичко да отиде на митница, така и стана. Разходите, които платих на митница, които включват ДДС, мито, такси, най-различни, които между другото са неясни, защото винаги пише случайен разход, каквото и да значи това, случайна такса. И доставка до врата, нещо, което съвсем отскоро митниците предлагат. Това цялото нещо ми струваше 46 лева и няколко стотинки. Така че върху всичко, което ви казвам като цени, добавете 46 лева и няколко стотинки, като разбира се, ДДС-то и митото се определят на база на размера на цялата пратка. Като в моята имаше няколко неща, които бяха за Теди, моята приятелка. Здравей, Теди! Така или иначе, просто имайте го предвид, че аз ще ви кажа каква е била цялата стойност на покупката, за да можете да си представите горе-долу колко са стрували ДДС-то и митото. Започвам от това как пристигат самите продукти в една ето такава кутийка. Няма какво толкова да я дискутираме, нищо интересно, нищо особено, макар че отвътре, признавам си, са се постарали да изглежда по-атрактивно, да е по-цветна, има някакъв по-индивидуален подход. Обикновено те слагат вътре най-различни, сега ще ви ги покажа, като най-различни картички, разни такива книжчици, нещо като което прилича на ръчно написано, естествено, че не е, но прилича на ръчно написано послание за купувача, все такива много мили, симпатични детайли, които наистина правят поръчването от сайта една идея по-приятно. Бих казал, че продуктите бяха много добре защитени, много добре опаковани, дойдоха в ето такова, не знам какво се казва, като до напреден лист бяха опаковани и нямам абсолютно никакви този път оплаквания спрямо качеството на самите продукти като цялост, които дойдоха. Преминавам и директно към това, което поръчах. Това, което поръчах, са 3 продукта за устни. Сега ще ви ги покажа и малко по-късно ще видите и лип-слочове на тези продукти, за да видите как стоят те върху устните. Това са 3 червила от тяхната ултра сатин колекция, защото съм чула най-добри отзиви за тази формула. Те имат и матови, имат и стик, които аз ги имам, но не съм им супер голям фен и супер голям почитател. Но за тази сатенена формула съм чувала много добри отзиви и цветовете, които поръчах са следните. Lion King е този. Ето така изглежда. Нямам търпение да го пробвам, защото много ми харесва определено точно каквото си представях и наистина ми изглежда много обещаващо. Вторият цвят, който поръчах е Алиса, който изглежда потресаващо красив нюд. Много ми харесва, защото има розов тон, не лилаве, прекалено не кафене, прекалено много ми допада. И общото мога да кажа, че съм страшно доволна от избора на червила, който съм правила. Естествено, преди да ги тествам върху устните, но поне това, което виждам в опаковките, много ми допада. И третото е в цвят Моли. Ето така изглежда то. Ако сте гледали видеята ми по-назад във времето, сте ми виждали с едно много наситено лилаво червило. То е на Radiant, на Radiant. А пък това според мен е една такава по-мютната, по-приглушена, по-носима версия на това червило. Много ми харесва и нямам търпение да видя как стои върху устните, защото имам много големи надежди за него. Освен продуктите за устни, си взех и 2 молива за очи. Признавам си, една от основните причини да направя поръчка от сайта бяха всъщност моливите им за очи, но докато се намоткам, докато се начудя, докато не знам какво си и всъщност почти всички цветове, които исках, бяха свършили. Аз много исках, имат едно много наситено жълто, което много ми харесва. Не успях да се добера до него, но се добрах до цвят Cry Baby, който е много красиво
Ето такова лилаво, но много светло люлеково лилаво. Сега ще ви покажа. Еха! Много е красиво. И е толкова мек. Искам да ви кажа, че едва плъзгам молива по повърхността на кожата. Много ми харесва. Честно да ви кажа, не знам точно какво ще направя с този молив, но ще направя нещо със сигурност. И другият молив, който си взех, е в цвят Teaspoon. Той пък е много интересно зелено. Аз имам, бих казала, сравнително доста зелени моливи, но точно такъв тип зелено нямам и никога не съм имала. Много ми харесва, защото е много... Вау! Чувала съм страшно добри отзиви за техните моливи за очи и винаги съм искала да ги пробвам. Всъщност аз имам един, обаче той някъде изчезна. Имах един, който аз, ако сте чели публикацията ми за ColourPop в блога, имам алергия от него. Наскоро, между другото, вчера ми попадна един инстаграм пост, който коментираше червените бои, които те използват, специално тази марка и това, че те не са сертифицирани или нещо от сорта, за да са безопасни да се ползват върху очи. Честно да ви кажа, склонна съм да обмисля това нещо, защото аз този молив, който имах, беше в червената гама, такова тъмно-червено кафеникаво и ми правеше алергия на очите, затова никога не съм го носила и не знам къде изчезна. Но надявам се с зеленото и с лиловото да нямам такъв проблем. Много интересни цветове, определено много нестандартни, не е нещо, което лесно се намира. Така че нямам търпение да ги изпробвам и тях. Както знаете, ColourPop са известни с тяхната много специфична формула на сенки, която имат, но съвсем наскоро те пуснаха стандартни, пресовани, прахообразни сенки и много исках да ги изпробвам. В интерес на истината, много се чудят за тази колекция Нектар, която излезе и малко съжалявам, че не си взех нея. Реших, че няма да ми допаднат точно цветовете, направих своя селекция, сега ще ви ги покажа, но може би наистина направих грешка. Сега ще ви покажа цветовете един по един, за да можете и вие да ги видите отблизо. Аз също не съм ги отваряла, както виждате, макар че, признавам си, много ме сърбяха ръцете. Всъщност, знаете ли какво? Преди да ги отворим цвят по цвят, искам да ви покажа всъщност, че те дойдоха и с една безплатна палитра. Всъщност това е и проблемният продукт, който ви казах, че не дойде, защото Теди си беше поръчала и тя 4 цвята сенки, които също трябваше да имат своята палитра, но тя не дойде и в момента съм в процес на преговори с ColourPop, защото те не желаят да ми я изпратят. Както и да е, да не влизаме в подробности, но ето така изглежда тази магнитна палитра, която има място за 4 цвята, но аз доколкото съм виждала в Инстаграм, някак се може тази вътрешност да се отстрани и става реално много по-голямо пространството, където могат да се разположат много повече цветове. Изглежда страшно удобна и компактна, няма огледало за съжаление, но все пак определено ми допада, защото за път ми се струва много удобна, а пък и честно казано, ако искате да се съхранявате една конкретна марка в една конкретна палитра или да си правите малки четворчици сенки, като цяло ми се струва добра идея. В картонната опаковка ето така са разположени самите сенки в такова пластмасово кълъвче, или какво да го наречем, кейсче. И оп. За малко да стане много интересно, макар че имам още 3 цвята, все още имам възможност да се изданя. Това е първият цвят, който искам да ви покажа. Това е Liar и е всъщност единствения, който взех с някакъв перлен или металически или блестящ завършек. Ето така изглежда. Нямам търпение да ги пробвам. Еха! Много красив цвят. Точно на такова се надявах. Нежно, прасковено, блестящо. Много ми харесва. След малко ще направя цяло визия с тези сенки, така че няма сега да дълбавам прекомерно. Ще ги тестваме как стоят върху очите, но все пак искаше ми се да направим и по един слоч. Следващия цвят се казва Wait for It и е матов. Както ви казах, всички останали 3, които взех, са матови. Много ми допада, защото е хем в оранжевата гама, хем има един такъв леко розов, по-нестандартен, бих казала, оттенък. Не мисля, че имам нещо точно не такова в колекцията си, макар че може и да греша. Чакайте да видя къде да ви го покажа. Ето го слочнат на ръката. Аз ще да опитам да ви направя и слочове по-отблизо, за да ги видите по-добре. Но искам да ви кажа, че на слочване се представят зашеметяващо. Това е просто едно плъзване върху ръката, което си е наистина впечатляващо. Третият цвят, на който се спрях, поразително прилича на втория и се казва Making Moves, също матов. Сега ще ви покажа. Къде да ви го покажа? Аз ще ви покажа отблизо добре.
прилича, но определено не е същият като предходния. Доста по-тъмен. Това ми беше идеята. Все пак да вървим от светло към по-тъмно, за да имам един вид, да имам 4 цвята за една цялостна визия. Ще видите следващия, който е доста още по-тъмен от този. Но наистина са страшно меки, много пигментирани, случват се невероятно гладко. Аз съм наистина впечатлена. Не очаквах толкова, признавам си. И последният цвят, който имаме, това е Stay Golden. Този цвят ми се стори, признавам си, малко по... Мислих, че ще е малко по-кафеникъв ли да кажа, малко по-ръждив ли, не знам, така ми изглеждаше, когато гледах сложа в интернет, но всъщност е доста червеникъв, поне така гледайки го в самия контейнер. Ето тук ще ви го сложа на него. Да, виждате, че определено е много... как беше думата? Много в гамата на бордо стои този цвят, но според мен добре допълва останалите. Сега ще ви покажа и как се получи всъщност цялостната палитра. Ето това са 4 цвята, които избрах и според мен много добре се допълват, много добре застават един до друг и съм успяла така, гледайки интернет онлайн слочове, да направя все пак някакво градиране от светло към тъмно, макар че признавам се, тези двата наистина са много близки. Предлагам ви обаче да се залавяме с четките и да започваме да тестваме тези сенки, за да видим как всъщност те ще се представят върху очите, защото това е най-важното, с пръсти върху ръцете и така нататък. Това е само един начин да добием някаква бегла представа за самото качество на продуктите. Вече поставих база върху клепачите, използвах любимата ми на The Balm Put a Little Knit, много я харесвам. И тъй като в тази четворчица видяхте нямам телесен матов цвят, когато нямам такъв, обикновено използвам White Chocolate от шоколадовата палитра, първата на Too Faced. Започвам с ето този цвят, който между другото се надявах да е малко по-светличък. Малко ме смущава. За него ще използвам такава голяма пухкава четка, която е леко заострена. Тя е 228 Lux Crease на Zoeva. Днешното видео няма да бъде гриморок, така че няма да се фокусирам върху всеки детайл, който правя. По-скоро идеята да видим как се представят тези сенки, как се държат в действие върху очите. Така че започвам първо с този цвят. Всъщност се оказва, че не е чак толкова тъмен и наситен, колкото си мислех, колкото ми изглежда в самото контейнерче. И реално е много приятен за транзишън, много ми допада. Този има един такъв много свеж подтон. Не знам дали ще успее да се улови на камера, но определено не стои нито твърде оранжево, нито твърде розово. Много ми допада как изглежда. Страхотен е. Сенките са наистина изключително пигментирани. Едвам топвам четчицата и веднага има страшно много пигмент по нея. Бих казала, че са прашливи. Ще ви покажа след малко. Няма за сега да изтупвам. Няма за сега да изтупвам палитрата, за да мога после да ви покажа как изглежда след цялото ползване на всички цветове. Така, както да приключвам с този цвят. И продължавам, разбира се, с ето този, който е по-тъмен и някакси по-розов. Този ми изглежда малко, с който съм в момента, по-прасковеност и по-оранжавещо, но все пак сега ще видим. Използвам малко Тази ми е една от любимите четки, между другото. Тя е по-сплесната, пак е пухкава, но е сплесната, няма заострен край, е идеална за сгъвката. Това е 227 Lux Soft Definer на Zoeva. Определено много интересни цветове. Наистина нямам нищо подобно в колекцията си. Страшно много ми харесва. Точно на такова нещо се надявах. Не исках да са твърде оранжеви, не исках да са твърде червени. И си мисля, че определено нацелват златната среда. Определено се преливат много лесно. Просто нямам към момента абсолютно никакви забележки. Нито към пигментация, нито към преливане. Просто много добре застават върху кожата. Сега взимам една по-малка четица. Е тази. Тя е на Sephora и как се казва? All Over Shadow Small. Номер 23. Взимам ето, може да видите сега вече колко разпрашаване има по самата палитра. Ще се взема ето от този цвят. Не, че, в смисъл, тук не е вината в Colourpop, тук е вината в моя подбор на цветовете. Доста по-лилав е този, отколкото ми се искаше. Надявах се на нещо по-червеникаво, малко по-ръждиво, което да се допълва по-добре с останалите два цвята. Виждате, че малко не са в една и съща гама. Много жалко, много ме яд, макар че не е красив цвета. Не, че пак няма да се получи, но
не си представях точно това. Макар че може би пък от друга страна ще стане твърде монохромно цялото нещо. Нанасям този цвят само в този външният ъгъл и след малко ще взема тази четка, която използвах за сгъвката, 227 мисля, че беше, да, и ще прелея там, където се срещат двата цвята. Така, и продължаваме с последния цвят. Както вече може да отгаднете, не правя нищо супер сложно и странно, просто исках да изпробваме как нещата стоят върху кожата. Взимам този блестящ цвят и го нанасям върху целия клепач. За първо време ще използвам суха четка от естествен косъм. Тази е 234 Lux Smoky Shader на Zoeva. Това е една от любимите ми такива плоски четки, много я обичам. Ще си взема от него, ще го пробвам върху целия клепач и вече ако се наложи, евентуално ще напръскам с Fix Plus, но първо ще го пробваме самостоятелно. Не мисля, че ще се наложи да го пръскам с Fix Plus. Естествено, с Fix Plus ще придобия по-металически блясък, по-мазна визия, така да кажем, но за мен това в момента е напълно достатъчно към това, което си представям за тази визия. Страхотен цвят. Страхотен цвят. Много ми харесва. Много добре се нанася. Изключително красив блясък има, който е, бих казала, може би сатенен, перлен, сатенен, аз не мога да ви кажа честно. Тези наименования на различните блясъци понякога много ме объркват, ако трябва да съм честна. Така че нанасям го, даже още малко ще сложа, просто е така да разкошно, не че има нужда, просто да го направя все пак една идея по-плътен. Ето така. И това, което аз обичам да правя, ще се взема пак тази четка и ще си прелея тук, където, макар че в момента, знаете, е много модерно тук да се кътва в... не този кът криз, който беше първоначално, знаете, че в момента е много модерно да се кътва само тази първата част, на вътрешната част на окото, но към момента за тази визия не желая това. Затова ще си го прелея добре с тази четка. И мисля, че се получи много добре. Сега, преди да наречем това завършена визия, ще си взема тази първата четка и ще я прокарам по цялата граница на цветовете, за да може да се получи наистина много меко преливане, да няма никакви останали такива граници между различните цветове. Дали ще си взема мъничко от цветът, който ползвах. Сега вижте, много ще ми е трудно сега да ви казвам. Ето този цвят. Вторият. Ще си взема още малко. И ще мина ето тук по границата. Добре, мисля, че сме готови. Готови с тази част. Все пак обаче да не пропускаме вътрешния ъгъл на окото, където ще използвам единствения блестящ цвят от тази палитра. Сега ще видим дали ще дойде малко тъмен. Мисля си, че не. И ще го сложа във вътрешният ъгъл. Да, супер. Идеално е. Много е красиво. Много ми харесва. Супер е. Добре, сега, за линията на долните мигли, мисля да взема отново тази малка четка, с която нанасях тук във външният ъгъл. Само че с нея няма директно да започна с най-тъмния цвят. Аз не обичам така да правя за долната линия на долните мигли, защото винаги може много бързо да прекалите. Затова се започвам, както съм си правила и с горният клепач. Аз съм ви казвала и преди, че обичам да нанасям цвят на долния клепач само в външната част. Ето сега ще видите как. Нанасям винаги от външният ъгъл навътре, за да може най-многото цвят да е тук. И тъй като има останало и от това тъмното червеникавото, вижте как се получи много плавно. Ще взема все пак и от този третия цвят. Как ли ги показвам? Ето този цвят. Взимам от него. И продължавам да правя същото нещо. Между другото, искам да ви кажа, че няма никакво ронене под очите ми. Нещо мога да ви кажа, което поне при мен винаги повечето пъти работи. За да преливам добре сенките, за да съм сигурна, че наистина нещата са добре преляти, моята тактика е много добре потапям четката в цвета, задължително много добре изтупвам и след това, за да прелея добре, за мен ключът е да няма натиск. Когато започнете да натискате супер много клепача с тази четка, много е голям шансът да стане цветът на петна. Затова лекичко, внимателно, без никакво натискане и нещата се получават.
Добре, сега се чудя да сложа ли малко от този блестящия цвят. Ще използвам ето тази... Не, няма защо да използвам 15 000 четки. Още ще си използвам пак тази. А между другото, аз не ви казах за нея. Това е на H&M, казва се Small Shading Brush и много ми харесва. Теди ми я препоръча и определено много ми допада и си я ползвам редовно. Та ще взема тази четка и с нея ще дръпна малко този... блестящия цвят към външната част на окото, за да мога да дублирам общо ето това, което се случва върху горния клепач. Сега вече мога да кажа, че с сенките приключваме за това око. Отивам да довърша и другото око и се връщам отново при вас. Сложих сенки на другото око и преди да продължа с другите неща зад кадър, като спирала и прочее, исках все пак да ви разкажа малко повече за моите първи впечатления за тези сенки, а те са, че аз съм очарована. Много пигментирани, изключително лесни и бързи за преливане, толкова лесни са за работа, че такива наситени цветове, които могат да създадат наистина много главоболие, не го направиха. Искам все пак да ви покажа обаче как изглежда палитрата, дано да се види добре на камера, но наистина много се разпрашават. Напомнят ми като формула на Makeup Geek, макар че, да, напомнят ми. Определено има доста сходства. Също толкова пигментирани, също толкова меки и приятни за работа, но също толкова прашащи се. Наистина това нещо е... Честно казано, тук в момента туалетката ми е доста мръсна. Всичко е на петна от сенките, от четките, които съм ползвала и така нататък. Но това не е за мен причина да им дам по-ниска оценка. Очарована съм. Сега започват да се прокрадват едни мисли в мен. Дали да не пробваме един от моливите? Ето за този си мисля. Не е идеалното, което може би ще се върже с тази визия, но в крайна сметка в момента не правим гриморок, ние правим тестване, така че дори да приличаме на клоуни накрая не е толкова страшно. Въпросът е да видим как се представят тези продукти. Това са, както видяхте, автоматични моливи и сега ще използвам този светло-лилавия за водната линия, поне да видим дали добре пише. Ще трябва да млъкна. Много ми харесва, защото както виждате почти не стои лилаво върху водната линия, почти стои бяло, но все пак има този по-студен подтон. Да, определено ми харесва. Готови сме с очите и преминаваме към устните, където ще тестваме тези три цвята и трите са ми много красиви. Не знам с кой да започна. Започвам с Lion King. Ето това, много красиво, наситено... Как бихте го нарекли? Не знам. Наситен цвят. С този красив наситен цвят от палитрата на цветовете започваме и така. Цвят се оказа някакси по-тъмен, отколкото аз очаквах. Не, че не ми харесва, всъщност е великолепен, много ми харесва, много е красив, много е богат, много е наситен. Пигментацията е невероятна, буквално с едно потапяне. В момента, в който извадих четката, повече не съм я потапила в тубичката и успях да направя целите устни. Никакви петна, никакви такива, чакайте да погледна пак. Никакви неравности по цвета. Има много неприятна химическа миризма на пластилин, но такъв долнопробен, честно казано. Не мирише изобщо приятно, поне за мен не е приятно, но определено цветът е истинска красота. Пропуснах да ви кажа преди малко, че цветът изглежда изключително матов, но всъщност има лек трансфер. Усещате ли устните леко лепкави, не засъхва на 100%, както и някои други, примерно на Sephora или на Kat Von D течни матови червила. Друго, което може би забелязвате е, че определено отцвети устните ми. Аз съм го носила не повече от 2 минути и много трудно се отстрани. Имайте го предвид. Което пък от друга страна значи, че ще е трайно, но все пак имайте предвид, че отцветява устните. Ред е на Моли, да я изпробваме и да видим тя как ще се справи. Много красиво лилаво и нямам търпение да видя как ще стои върху устните.
определено не е толкова неоново, колкото можеше да бъде и много съм щастлива от този факт. Или свикнах с миризмата, или действително това мирише малко по-поносимо, отколкото другото, но цветът много ми харесва, далеч по-носима. Носи червилото от около 2 минути и все още се усеща леко лепкаво. Не мисля, че ще изсъхне напълно. Поне такова е моето усещане. Може да пробваме за трансфер. О, да. О, да. Ами не знам, ще изчакам още малко и ще ви кажа, ако все пак е засъхнало напълно, но не ми се вярва. Както може да се очаква, моли, не ми бояди се до такава степен носните, защото все пак е по-светъл цвят, което е съвсем нормално. И остана да изпробваме това, което ми е най-любопитно на мен, Алиса. Ето това много красиво нюд червило, за което имам много големи очаквания. Да видим. Да, имах големи очаквания за него и те се оправдаха. Същата толкова тънка и много пигментирана формула, нанася се страшно гладко, без никакви неравности, без никакви такива участъци, прозиращи. Има същото такова леко лепкаво усещане. Но искам да ви кажа, това пък мирише още по-малко на пластелин. Така че може би наистина всеки цвят си има някаква различна формула, различни съставки. Дали наистина проблем е в червените цветове, започвам аз да се питам. Но така или иначе, може би колкото е по-тъмно, толкова е по-наситена формулата. Наистина лепка обаче. Честно да ви кажа, дали защото съм свикнала на тези течни матови червила, които засъхват на цяло, но не е комфортно като примерно кремообразно стик червило и не е комфортно като напълно изсъхващо матово червило, а просто е леко лепкаво, така че може би като се свикне с това усещане, няма да ми прави такова впечатление. На този етап не ми е супер приятно. Накрая мога да обобщя моите впечатления последния начин. Червилата са чудесни, но дали бих ви препоръчвала да си направите поръчка само единствено за тях? Не, защото има трансфер, защото леко лепнат и защото миришат химически. Иначе цветовете са великолепни, пигментация, нанасяне, всичко това е 6. Моливите за очи са много красиви, много пигментирани, нанасят се невероятно лесно в водната линия. Не знам как ще бъдат като трайност, но на този етап определено казвам, че си заслужават. И накрая, но не на последно място, тези сенки определено оправдаха очакванията ми. Наистина се оказаха много меки, много пигментирани. Цветовете са страшно интересни, много нестандартни, макар че ако отворите сайта им ще видите, че имат огромна палитра от всякакви цветове. Имат много по-неутрални, много по-носими, по-студени тонове. Има всичко общо взето. Но аз съм приятно изненадана, като изключим много силното разпрашаване. Всичко останало за мен с тези сенки беше идеално. Това беше всичко за днешното видео. Искрено се надявам да ви е било полезно и интересно. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили, а ако видеото наистина ви е допаднало, дайте му и по един лайк и се надявам да се видим отново в следващото видео. Чао!